Здравейте! Следващата лекция ще бъде представена от двама доста интересни лектори, които са интересни не само по-отделно, но и отношенията между тях са доста любопитни. Радослав започва да си се занимава с Linux още като ученик в края на миналия век и днес дълго намира първата си работа като системен администратор, който предопределя неговия път след това. Леон е софтуер инженер и open source ентусиаст, който се занимава с множество проекти. Ами, те може би... Да, може би сами ще ви обяснят след малко. Да, ми ние... Благодаря много за представенето. Тъй като няма да можем да ви изпълним концерт номер 21 за пиано на Wolfgang Amadeus Mozart, ще ви говорим за Йокто проекта. Добре, че ни дараха малка зала, така изглежда препълнена. И искам да ви питам, значи първо, тук виждам, че има няколко свободни места, ако искате, заповядайте да не стоите прави. Освен ако това не е стратегия, за да излезете много бързо, когато видите, че е скучно. И другото нещо, да придобим просто някаква представа. Колко от вас са чували за Йокто Project? А колко от вас знаят какво е Йокто Project? Добре. Да попитаме и колко от вас са ползвали Йокто Project. Добре, много добре. Много добър резултат. Леоне? Днес това, което ще ви разкажем, въпреки че презентацията е маркирана като Advanced Technical, всъщност са първи стъпки с Йокто проекта. Ще стане дума първо за Embedded Linux, тъй като Йокто проекта е система за билдване на Embedded Linux. Ще поговорим малко за историята на Йокто проекта и след това сме подготвили примери как да си билдне минимален имидж за платка. И тъй като доста мислихме коя платка да използваме, решихме, че в духа на open source културата и на open source хардуера е хубаво да ползваме българската платка от една от българските платки, които Olimex правят, ще ползваме A20 Linuxinum. Няколко думи за Linux дистрибуциите. По принцип, Embedded Linux дистрибуциите нямат чак толкова много фундаментални разлики от стандартните Linux дистрибуции, които вървят на десктоп машините ви. Основната разлика е, че обикновено вградените устройства имат някаква конкретна цел, която трябва да изпълняват. Това е една абстрактна диаграма, която показва основните слоеве които и компоненти, които се съдържат в една Embedded Linux дистрибуция. На първо ниво имаме Bootloader, който това е първичната зареждаща програма, след това трябва да бъде зареден Linux kernel, заедно с неговите драйвери, с device trees и след това има потребителско пространство, което включва най-различни пакети, включително и фреймворци от типа на Qt, GTK, Java, EFL и каквото още ви дойде на ум, за да може най-накрая да се изпълняват някакви специфични приложения, които програмистите са разработили. Така че целта на Йокто проекта е как всичко това, което видяхте на предходния слайд, да може да бъде автоматизирано и с няколко лесни стъпки да се получи един имидж, който да сложите в платката и тя да започне да работи. Първо да продължим малко с въпросите. Стана въпрос, че нашата така презентация и темата за Йокто Project е насочена основно към Embedded. Знаете ли всички какво ще рече Embedded система? Само един човек знае. Добре. Embedded е някаква система, която има като част от себе си компютър, но този компютър е част от някакво по-голямо устройство, най-често със специфични функции. Примерно, кафе-машина и от този сорт неща. И какви са разликите от разработка на софтуер за, примерно, десктоп или сървъри? Ами много често в Embedded системите архитектурата на процесора е различна от тази на работната станция, на която става разработката. Повечето хора, предполагам, че тук работят на Intel 32 или 64 битови архитектури на своята работна станция, а в Embedded системите най-популярните архитектури са от сорта на ARM, MIPS, PowerPC
и други подобни. Другата така разлика е, че много често embedded системите представляват един нестандартен хардуер, т.е. специално проектирана платка с определена периферия за точно конкретното изделие. Така че ние общо взето компютрите, колкото и да са различни лаптопи, десктопи, хардуера като периферия е стандартизиран до голяма степен. Това налага, в случая говорейки за Embedded Linux, вече почти никой, освен ако не е така голям ентусиаст, не си компилира ядрото за своята десктоп система, докато в Embedded разработката това е стандартно, винаги ядрото се компилира специално за конкретния хардуер, съответно трябва да се подготви конфигурационен файл за ядрото и от известно време начинът предпочитане за конфигурация е изготвяне на Device 3 файл, който описва хардуера. Чували сте за Device 3? Най-общо казано, проблема, който решава Device 3 е просто информативно. В десктоп и лаптоп системите почти всички видове шини имат начин за аутодетекция на устройствата. Освен ако не се върнем, нали, в дните там на ISA шините с модеми и джъмпери. В Embedded системите се използват шини, които нямат възможност сами да детектират устройствата, свързани към тях. И затова ние в този Device 3 файл трябва да опишем, че примерно на IDVC шината имаме вързан real-time clock на адрес 35, което тази информация няма как системата да я разбере автоматично. Другата особеност, макар че това вече така с развитието на новите процесори е малко спорно, но общо казано, embedded системите имат малко по-ограничени ресурси от десктоп и сървърните такива, но съответно те имат и ограничена функционалност. Така че можем там да имаме доста по-компактни имиджи на дистрибуциите. Например, ние тук ще разгледаме после в примерите една така минимална дистрибуция, която стандартно е цялата от порядъка на 10 на 15 мегабайта. Какви неща са ни необходими, за да започнем разработка? Първо ни трябва крос-компилатор за съответната архитектура. Това означава, че той е компилатор, който се изпълнява на една архитектура, в случая Intel, но произвежда изпълними файлове за друга, да речем ARM. Другото нещо, което ни трябва, е ние някакси да събереме тази наша дистрибуция, специализирана за конкретното устройство, което означава даунлоудване на голям брой пакети, тяхното компилиране, събирането им в имидж. И най-накрая от всички тези неща трябва да генерираме една root файлова система и имидж вече специфичен за хардуера, който да бъде записан върху SD карта или пък NAND flash чип. Съответно, това е доста трудоемък процес и с много възможности за грешки. И всички такива процеси е най-добре да бъдат автоматизирани. Един от популярните начини за автоматизация, т.е. ние сме ги разделили условно на два вида системи. Едните са базирани на Kconfig, което е меню базирана система за избор на опции, разработена за Linux ядрото и познатите make файлове. Няколко системи има такива в момента популярни, BuildRoot, PTXDist и OpenWRT. Те са, може да ги опишем така, че са сравнително лесни за навлизане, прости, не са за съжаление особено гъвкави и някои от тях като OpenVRT са тясно насочени към безжични рутери. Може би не са толкова универсални, не казваме, че тези системи са лоши, много се ползват, имат своето място, но в поне моята практика и предполагам и Леон ще сподели, нашата презентация е насочена към системите базирани на Open Embedded. Те се характеризират с доста стръмна крива за разучаване. Когато човек за първи път се сблъска, не трябва да се отчаивайте, ако първите няколко месеца се чудите кое какво е и защо така е направено. След минаването на известен период, разбираме, че всъщност те са доста гъвкави с много възможности и тая сложност, според мене поне, си струва. Освен това, те предлагат много голям набор от готови компоненти,
които после ще разгледаме, могат да бъдат под формата на различни слоеве или рецепти за различни пакети. И другото нещо, което е, че зад тези Open Embedded базирани инструменти застанаха големите играчи в индустрията. Intel, Texas Instruments, Freescale, т.е. горе-долу всички големи фирми в бранша се разбрали, че това е предпочитаната от тях система и работят за нейното развитие. Само може ли аз да допълня нещо от този слайд? Както видяхте, редица дистрибуции разчитат на Yocto проекта и на Open Embedded, за да могат да бъдат билдвани. Освен Poki, за която ще говорим надълго и на широко в презентацията, други такива са Tizen, като за Tizen има две билд системи. Аз съм co-maintainer на рецептите за Yocto и Open Embedded. А също така и в автомобилната индустрия и AGL и Genivi разчитат на Yocto, за да могат да се билдват имиджи за съответните устройства. Сега малко историческо отклонение. Като основна цел с това историческо отклонение, не знам дали ще успея, искам се да се опитам да внеса малко яснота в имената. Yocto проекта е супер, аз съм много доволен от както възникна, ползвам го вече 4 години, но за съжаление според мен с наименоването малко те внесаха така объркване в нещата. Исторически първо имаше една система, която се казва Open Embedded. Тази система представляваше от две части. Един инструмент BitBake и набор от метаданни за този инструмент. Метаданните, най-общо казано, представляват за всеки един пакет откъде да изтеглим source кода, искаме ли да направим някакви манипулации върху този source код, примерно да приложиме кръпки, как да го конфигурираме, след това как да го компилираме и съответно да произведеме един такъв пакет. Като целта на тази система е, че тя автоматизира това, за което говорихме в предишния слайд, процеса на изграждане на софтуера за една embedded система. За съжаление, тя беше структурирана като едно огромно хранилище, в което имаше 7500 такива рецепти. Освен това, в него се съхраняваше информация за 300 машини, за които ще споменем по-нататък. Машина означава конкретна платка, конкретно хардуерно изделие и 20 дистрибуции. За съжаление, този мащаб не позволи този проект да се развива, защото винаги се получи така, че една рецепта си пречи с друга, една машина създава проблем в трета и в крайна сметка се оказа, че това нещо не е много управляемо и използваемо за стабилна работа. Поради това една малка английска фирма OpenHand създава fork на този проект, който те наричат Poki, с една малка част от рецептите в Open Embedded и малка част от поддържани машини, но за която те гарантират, че са ги изтествали, няма проблеми и е нещо по-стабилно, на което човек може да си базира по-нататъчната работа. След това в един момент Intel купиха тази фирма OpenHand и Linux фондацията обяви така нареченият Yocto проект. Какво е този Yocto проект? Ще видим малко по-нататък. Но идеята е, че този Yocto проект основно се базира на създаденият Poki Linux дистрибуция, която беше fork на Open Embedded. И се получи, че двете разработват паралелно едни и същи неща. За щастие, хората така комуникираха помежду си и се разбраха, че общите неща между форка Poki и оригинала Open Embedded ще бъдат изнесени в един проект, който се казва Open Embedded Core, който ще бъде основа и за двата проекта. Специфичното, което е казано за Open Embedded Core, е, че той съдържа единствено рецептите за най-важните базови компоненти в една Linux система. Т.е. там няма да намерите, примерно, рецепта за графичен браузър или рецепта за някаква странна платка. Всъщност Open Embedded Core като хардуер поддържа единствено няколко QEMU емулирани машини. Съответно, на базата на този проект Open Embedded Core вече се развиват
Open Embedded базираните build системи, като POKI, Open Embedded, Arago Project и Tizen. Така нататък. Да, Tizen. И понеже с времето в тези системи са се наложили някакви термини, тук се опитваме просто да си обясним най-общо често срещаните от тях. Bitbake е самият инструмент, написан на Python, който анализира тези метаданни и изпълнява това, което е предписано в рецептите. Рецептите, както казахме, са набор от инструкции, като крайната цел на повечето рецепти е компилирането и генерирането на пакет за даден софтуерен проект. А тези рецепти от своя страна са обединени в така наречените слоеве, като слоеве представлява просто група, набор от рецепти. Идеята беше, че от тези 7000 в оригиналния Open Embedded проект, те в момента са разбити на по-малко слоеве. Като всеки слой има набор от рецепти за определена специфична дейност. Например, BSP слоевете осигуряват поддръжка за точно конкретен хардвер, точно конкретна платка. Има слой, примерно, който добавя поддръжка за Qt версия 5. Има слой, който добавя поддръжка с пакети за няколко различни браузъра. Идеята беше тази една монолитна такава база с рецепти с вече неуправляем брой в достигащ почти 10 000, да бъде разбита на по-малки слоеве, които съответно е по-лесно да се разработват. Какво е Yocto проекта? Yocto проекта е просто едно име на проект, чиято цел, както те сами казват, е просто да подобри и да улесни разработката на системи за Embedded Linux. А под шапката на този Yocto проект има много подпроекти. И тук са изборени някои от тях, като ако просто за да ги разгледаме, значи Pseudo и Slabber са някакви помощни неща. Pseudo осигурява заместител на Fake Root, защото при билдването на тези пакети много често трябва да извършим някакви операции с права на супер юзера на root. Обаче ние не искаме на нашата система да даваме истински root на нашата система и тези неща емулират наличието на истински супер юзер акаунт. Съответно, те също осигуряват доста графични инструменти, като плъгин за Eclipse, графичен инструмент за избор на какви рецепти да се компилират, веб-базиран интерфейс. Целта е на улесняване на работата на софтуерния разработчик. Осигуряват няколко помощни скрипта за работа с ядрото и осигуряват POKI, референтната дистрибуция, който е може би най-видимия проект под шапката на Yocto. Не знам дали се вижда много добре, но тук казва, че POKI съдържа определени компоненти от upstream разработчиците, Bitbake инструмента, Open Embedded Core, базата с метаданни, съдържа няколко BSP слоя за най-стандартния хардуер, мисля, че е от сорта на BeagleBone, Intel платка. За Generic Intel са там. Да, за Generic Intel. Тоест, той добавя върху Open Embedded Core, който поддържа само QEMU емулирани машини. Тук се добавя поддръжка за няколко реални платки. Добавя се и документация, което е съществено. И съответно, като резултат в жълтите кутийки, използвайки този проект, ние може да генерираме имиджи, които да вървят на тези поддържани платки. И също така те имат това ADT, означава Application Developers Toolkit. Част от идеологията в Yocto проекта е, че имаме едни разработчици, които работят върху базовото осигуряване на софтуера за платката, като Linux ядро, root файлова система и въобще операционната система, и други разработчици, които са application разработчици. И чрез Yocto проекта ние може да генерираме така нареченото SDK или Software Development Kit, което ние да дадем на application разработчика и той да го използва на готово, без да трябва да знае да се занимава с цялата Yocto система. POKI проекта представлява един снапшот
в момент от времето на всички тези подпроекти, който все пак хората казват, че е естествен, че съвместимостта между различните версии е проверена и няма да имаме големи проблеми, ако ние си базираме нашата работа на POKI. Аз само искам да добавя, че Yocto проекта е проект на Linux Foundation и Linux Foundation е гаранта, че това е open source проект, който ще се развива във времето. Всички големи компании, които участват в него, го правят под open source лицензии на доброволен принцип във връзка с тяхната бизнес стратегии за развитие. И всъщност POKI е референтната дистрибуция, която се билдва чрез BitBake като част от Yocto проекта. Объркахме ли ви достатъчно вече? Добрата новина е, че всъщност историята е най-сложното, употребата не е толкова сложна. И така, както казахме, една от основните промени от Open Embedded проекта, който между другото в момента този старият огромен unmanageable проект се казва Open Embedded Classic. Като не ви препоръчваме да го ползвате, той е на доизживяване такъв. Основната разлика беше, че за да се улесни реално и да се направи дори реалистично, разработката на по-сложни проекти, те бяха разбити на много слоеве. И в следващия слайд Леон ще обясни един такъв стек от слоеве, който обикновено използваме при работата с Yocto. Да, това е съвкупността от абстрактна диаграма на съвкупността от слоеве. Както Радо вече обясни, слоевете представляват директории, които съдържат набор от файлове, тези файлове съдържат няколко разширения, като BB, това са рецептите, BB Append, Include файлове и всяка от тази директория представлява свои метаданни. По този начин нещата са добре организирани и различните компоненти са включени в различни слоеве. Така вие можете да надграждате Linux дистрибуцията, която искате да ползвате или да махате определени слоеве. Има Open Embedded метаданни, за които вече Радо спомена, Yocto метаданни, които доставят и POKI. Хардуерно специфичният слой служи за това, ако искате да билднете POKI дистрибуцията или друга дистрибуция, използвайки туловете от Open Embedded, за платка от типа на Raspberry Pi, за някаква интелска платка, за Linuxino, с които ще направим пример, трябва да вземете специфичния слой за хардуера, който таргетирате. Ако такъв слой не съществува, може да се наложи и да създадете такъв слой, ако платката не е адаптирана за Yocto проекта. След това нагоре има слой, който може да се грижи за юзер интерфейс. Това може дори да са и графични приложения. Например, ние в началото споменахме за няколко от популярните фреймворци, които се ползват в Embedded средите. Много популярно Qt и QML приложението, когато даже имаме един експерт на тази тема. Така че ако искате да билднете Qt приложение и да го пуснете на дадена платка, която има дисплей, ще ви трябва съответният слой за това, който се казва MetaQt 5, да го включите в вашата дистрибуция и след това чрез него да можете да пуснете и приложенията, които сте разработили. Възможно е да има и комерциални слоеве. Това е нещо важно да отчетем. Много хора питат за това нещо. Да, това е open source Yocto проекта и Open Embedded са open source проекти, но това не пречи да създавате слоеве, които билдват proprietary код, което за индустрията, за съжаление, така или иначе от време на време се налага да бъде правено. Като версии, Yocto проекта е възприел 6-месечен цикъл на релиз. Съответно, политиката е, че се предлагат security кръпки и бъг фиксове за последните две версии, т.е. за горе-долу една година назад. Оттам нататък преминава в така наречения community support, т.е. ако има достатъчно ентусиаст, се съпортва, ако няма, не се съпортва. Във всяка версия на Yocto проекта има обикновено, може да си изберете два варианта за Linux кърнела. Единият вариант е почти текущата версия, т.е. възможно най-новата, която работи стабилно, а другия вариант е така наречените Long Term Support Initiative кърнели, което Long Term Support Initiative е някаква версия на кърнела, около която доста от големите фирми се разбират, че тая версия ще поддържаме в течение на примерно 2-4 години. Защото при embedded проектите живота на софтуера и релиз цикъл е доста по-бавен и там не можем всеки 6 месеца да слагаме нова версия на кърнела, защото най-малкото не може да изтестваме всичко дали работи и всеки релиз има някакво кодово име,
под което е известен. Текущия мисля, че е Fido, а Jetro в момента се... Jetro би трябвало да бъде пуснат тези дни. Да, може да е излезнал... В общи линии за улеснение на програмистите, всеки един от релизите има както номер с цифри, така има и име, така по този начин по-лесно се помнят нещата и различните релизи седат в различни гид бранчове, по този начин много лесно може да случите. Да, значи всеки бранч е с името, кодовото име на релиза. Тук искам да ви покажа някои от често срещаните команди, които се използват за инструмента BitBake. Всъщност инструмента BitBake е това, което билдва кода на базата на рецепти, които сте създали. Това са най-често срещаните команди. Може би е най-добре да почнем от средата в този случай. BitBake, интервал, името на рецептата, билдва текущата рецепта и пакет за нея. Сега, по време на дебъг е много вероятно да се наложи да изпълните някакви по-специфични команди. Какви може да са те? Рецептите представляват набор от задачи, набор от задачи представляват функции, които се изпълняват. И ако искате да видите как се изпълнява дадена специфична функция, се използва аргумента C, последвано от името на тази функция. Така можете да изтриете, да зачистите билдната рецепта, може да компилирате рецепта. Също така може да проверите съдържанието на променлива в дадена рецепта, а и това, което е интересно е, понякога човек се чуди какви точно пакети са вкарани в неговия имидж. И затова има една много полезна команда, която е BitBake с G, последвана от името на рецептата. В случая това е една от базовите рецепти в POKI за билдване на минимален имидж. Генерират се едни .dot файлове, от които после може да се направи диаграма и можете да видите кой пакет е попаднал във вашата дистрибуция. Много удобно за дебъгинг. Това е една диаграма, която е взета назаем от документацията на Yocto проекта. Yocto има много добра документация, казва се Mega Manual, самата документация. А тук, няма да се спирам в детайли, но тук идеята е, че Yocto, т.е. BitBake, взима метаданните под формата на рецепти, билдва от тях пакети и след това се създава root файлова система, в която влизат билднатите пакети, включително bootloader и kernel. По този начин, само в някъде около 3-4 стъпки, вие може да направите една пълна дистрибуция, в която в един имидж да поберете абсолютно всичко, което ви е необходимо за вашето устройство. Подготвили сме няколко примера с Olinuxino. Позната ли ви е тази платка? Добре, виждам, че повечето хора я познават. Това е платка, която е open source hardware с китайски процесори. Самата платка е направена в България, в Пловдив. И аз съм от Пловдив, затова не я ползвам. Olinux имат разнообразие от такива платки с най-различни процесори. Това са най-популярните. Winner A10, A13, A20. Се ARM платки, ARV7 система на чип, които са произведени от Allwinner с Mali GPU. Сега, интересното е, че тези платки се наричат SUNXI. И аз много дълго време се чудих защо пък SUNXI. Всъщност, кодовите наименования на тези платки започват с SUN и номер, примерно SUN5, SUN7i. И тъй като комьюнити, което се образува около тези платки, за да ги съпортва. Той има голямо комьюнити, не за друга, но те са много ефтини платки. Тези системи на чипове са много ефтини. Комьюнитито се нарича SUNXI, оттам има Linux SUNXI, проект за съпорт на kernel, въпреки че в момента ще излиза mainline kernel за тези платки. Има и слой за билдване на Yocto Open Embedded дистрибуции, който се казва Meta SUNXI. Така, това е практически пример как в три стъпки да направим имидж, да го запишем на SD карта и да го бутнем на тази платка. Това, което трябва да направим първо, е, че трябва да вземем кода на POKI. В случая взимаме Fido релиз, това е последният релиз, клонираме го от Git. Сега важно е да отбележа, че операцията по билдване на Linux дистрибуция отнема време и изисква ресурс, т.е. билдването на Linux дистрибуция може да отнеме няколко часа. Затова е предпоръчително да го правите на мощна машина. Под мощна машина имам предвид, примерно, машина с Intel i7 процесор и 8 или 16 гигабайта RAM. След като вземете
кода на POKI. Следващите стъпки са да сложите Board Support Package, това за което говорихме на предните слайдове. И този Board Support Package в случая е MetaSunx, т.е. за специфичната платка, която ние ползваме. След това инициализираме средата, в която ще билдваме този имидж и трябва да направим няколко дребни промени. Има два конфигурационни файла, първият се казва localconf, в него трябва да кажем името на машината, за която билдваме, за всяка платка има такова име, в нашия случай за конкретната платка е Linuxino A20. Трябва да кажем броя на паралелните процеси, които ще протичат при билдването, както и броя на задачите, които ще се изпълняват паралелно. Това пряко зависи от хардуера на машината, на която билдвате. Тук в случая са примерни конфигурации с машина, която ползва 12 паралелни нишки, изпълняващи по 12 процеса. Също така в слоя BB Layers трябва да опишете добавения Board Support Package, а именно MetaSunx. Така, след като сме направили това, пишем магическата команда Bitbake Core Image Install и сме почти готови. С тази оговорка, че ще трябва да изчакаме няколко часа, тъй като ще почне даунлоуд на source кода, след като този source код бъде свален, той ще се билдне и най-накрая ще имаме един имидж. Времето необходимо за билдване на имидж зависи от хардуера на вашата машина и при първо билдване от интернет връзката ви, тъй като понякога може да се наложи да се тегли много голямо количество код. След като вече има генериран имидж, тук е доста дребен текст, но той се генерира в една специфична директория, трябва да сложите в случая за Linuxino платките, тъй като се бултва от microSD карта, трябва да заредите в компютъра, в който е билдната дистрибуцията SD картата, да сте сигурни, че тя не е маунтната, да запишете имиджа на тази карта, да синхронизирате, това е много важно, може да ви спести много ядове тази команда. И след това сте готови да я заредите. Тук само, може ли да върнеш, само да вметнеш, защото някои хора казват, че това е действително, може би не е много добра идея, но всички най-важни генерирани файлове стават под директорията TMP. В смисъл не е близко до акъла, че там трябва да си търсите резултата от билда, но по исторически причини, т.е. в поддиректорията, ако не се виж тук, е TMP Deploy Images, там са резултатите, които ви трябват. Да, също така е важно да отбележим, че след като направите първия билд, е възможно след това да правите билдове без да се налага да почвате всичко от начало. Ако желаете, можете да изтриете тези темп директории и една друга директория за текущо състояние, но също така, ако искате да билднете просто още една рецепта към съществуващия имидж, не се притеснявайте, това няма да отнеме часове, става в зависимост от сложността на рецептата, но в повечето случаи доста бързо. Сега, Радо обясни за метаданните, които се състоят от слоеве и от рецепти, ще ви покажем как да си създадете нов слой. Има един скрипт, който помага за това нещо, нарича се Yocto Layer Script, с командата create към него и името на съответния layer, който искате да създадете. Трябва да изпълните тази команда, след това следвате тези стъпки, за да ви бъде генерирана автоматично директория с необходимите конфигурации, в която да може да сложите рецепти. Тъй като днес сме на OpenFest, за конкретния пример съм решил да създадем Layer OpenFest. Можете да се досетите какво ще сложим в нея. Ще направим нова рецепта. Новата рецепта, разбира се, ще е Hello World, защото това е най-простият пример. Рецептите в слоевете, които се поставят в Yocto и в OpenEmbedded, имат разширение на файла .bb, базово име, последвано от версия. Сега, Bitbake ви позволява да зададете в конфигурацията, т.е. в рецептата, място откъдето да бъде взет кода. Кода може да бъде взет от Version Control система от типа на Git, на SVN, може да бъде взет и като някакъв тар, който да бъде разархивиран. Ако ползвате тар, то вие тук трябва да сложите конкретната версия, за която отговаря този архив. Но ако ползвате Git, можете да замените Version просто с Git. Сега, това е един скелет, който представлява минималната конфигурация, която е необходима да зададете в рецепта, за да може да си билдните пакети, съответно софтуер, който да деплойнете във вашия имидж. Взел съм този пример от Mega Manual на Yocto проекта. В началото има кратко описание на кода, който ще бъде билднат с рецептата.
страница, от която може да се прочете повече за дадената рецепта. Задължително е да има поле с лиценза и чексъм на файла, описващ лиценза. В SRC URI трябва да сложите пътя, от който се взима кода. Тоест, ако това е Git репозитори, съответно пътя до това Git репозитори, както и конкретно бранча и конкретната ревизия, която желаете да вземете. Inherit ви позволява да наследите на готово нещо тук как да го кажа по най-лесен начин. Много е сходно с обектно-ориентираната концепция, в която може да наследявате класове. Тук наследявате класове, които се грижат за изпълнението на дадени задачи. Например, ако имате рецепта, която се билдва с CMake, за да не минавате през всички стъпки на билдването, то има клас за CMake и е достатъчно да напишете Inherit CMake. В всички тези съществуващи слоеве, в които стана дума по-рано в презентацията, има множество рецепти. Понякога се налага да направите малка промяна по тази рецепта. Сега, варианта е да влезете в съществуващите файлове на рецептите и да промените нещо, но това не е много добре, защото вашата промяна е много вероятно да е нещо специфично, което няма да бъде прието в апстрима и затова има механизъм, който ви позволява вместо да бърникате съществуващите рецепти, файловете на съществуващите рецепти, да направите допълнителен файл, който се казва BB Append и чрез този BB Append файл да направите пач на нещо, което ви пречи или което ви трябва за вашия конкретен проект. И това е малък пример, който показва как може да се направи промяна чрез BB Append файл към вече съществуваща рецепта. Леоне, понеже напреднахме с времето, може би направо да разгледаме примерите и там... Само ние сме почти накрая. Още един слайд. След като направите билните рецептата, тя няма автоматично да влезе в имиджа ви. Трябва да влезете в рецептата на имиджа или да влезете в конфигурационния файл conf.local.conf и там трябва да напишете image install append името на рецептата. В нашия случай пример е с hello. Рано, дам ти на теб думата за малко. Да, докато превключиме монитора към нашото демо, няколко неща, които аз бих могъл да добавя. Както видяхте, в случая с нашия пример, ние имаме основната референс дистрибуция POKI от едно Git хранилище, имаме слоят MetaSyncSy от друго Git хранилище, имаме нашият слой MetaOpenFest от трето Git хранилище, и общо взето така, скоро се озоваваме с работейки едновременно с 5-6 Git хранилища и първоначалния сетъп на тази система се изразява в чекаутване на няколко такива хранилища и то в точно определени версии, така че да съвместим една с друга. За да се автоматизира този процес, най-често се ползва две неща. Има един shell скрипт, който се казва Combo Layer, който върши това за вас, а другия вариант е да се ползва един помощен инструмент, разработен първоначално за Android, който се казва Repo, където вие просто описвате кои хранилища и кой бранч или кой точно Git commit искате и може да опишете 5, 6, 10 хранилища и само с една команда да изтеглите наведнъж всичко това. Тоест, първоначалните стъпки, които разгледахме, могат да се сведат до две стъпки. Извикване на съответния инструмент Combo Layers или Repo и извикване на командата за билдване. Да. Сега това, което виждате в момента е моят компютър в къщи. Вчера си пуснах OpenVPN, успях да го настроя. И сега тук, ако имаме добра интернет връзка, ще можем да видим структурата му. Аз вече съм подготвил средата, в която съм билднал този имидж, така че тук няма да губим часове, за да направим демото. Ще бъде съвсем просто. Това, което виждате е директорията структура на POKI Release Fido и в тази директория на структура на POKI аз съм сложил MetaSyncSy, това което е селектирано в момента, това е Board Support Package за платките с Allwinner процесори, включително и за Linuxino. Интернет връзката е малко бавна, натиснах няколко копчета. Ако имате значки, изключете ги, че нещо пречат. Интересно. Ами, може би ще сме жертва на демо ефекта. Питате отново да се реконектнете към Access Point. Е, момент, мисля, че. Да, или ако някой тегли торенти да ги изключи. Трябва да погледна моите.
Първата команда е да синициализирам средата, в която ще билдвам, вече го направих и сега тук вече мога да изпълня bitbake. Ще напиша bitbake core image minimum. Добре. Аз вече съм билднал такъв имидж, тук ще се извършат няколко проверки, след което Bitbake ще ми каже, че всъщност такъв имидж вече съществува. Ето това е. Аз съм го заредил на платката и след малко ще ви го пусна, но искам да ви покажа малко от информацията, която ви показах предходния слайд, а именно... Малко 5 минути имаме. Да. Само рецептите, които са създадени в Meta OpenFest Layer. Това е самия Layer, той се намира в GitHub. Това е Hello World рецептата. Това е един Hello World, който на екрана изписва Hello World, с AutoTool се билдва, абсолютно стандартна програма, нищо интересно в нея. Това е, обаче е BBAppend файла, с който аз си разширявам рецептата, за да мога да направя промяна. И в това разширение аз добавям един патч. В този патч какво правя? Вместо Hello World аз искам да се изпише Hello OpenFest. Предполагам, че всички сте виждали патчове. Това е пача, който Bitbake ще изпълни, за да може да направи замяната. И сега, за да можем да пуснем този Hello World на Embedded устройство, в рамките на 30 секунди, имаме Linuxino платката, която е вързана с един UART към USB кабел, за да мога да чета информацията от нея на моята машина. Пускам я. Това е... Програмата Screen, която ми позволява да виждам какво се случва на платката. В момента се зарежда Embedded Linux дистрибуцията, която сме направили. Тя е около 34 мегабайта. Това е минималният Pocky Image. По подразбиране, root юзера няма парола. Можем да видим кърнела, който се използва. 4.1.3, това е почти mainline kernel. И нашето приложение Hello, рецептата го е деплойнала, можем да го извикаме и ето вместо Hello World виждаме Hello OpenFest. Само да кажа, общо взето цялата идея на тази система, ако не сте разбрали до момента, много хора като почнат да правят нещо за Embedded, особено хобби проект, сътръгват едни документи с 1000 стъпки, които казват, че кълтнете тоя сорс, сложете тоя пач, компилирайте така, пък копирайте. Това е същия този документ, само че описан в машинно четим вид и позволява автоматично да се изпълнят всички тези стъпки и да се генерира крайен имидж за конкретното приложение. И мисля, че въпреки сложната история на проекта, самата му работа, след като веднъж свикнете, е доста проста. Тя се свежда до това, което направих пред вас преди малко. Имаме 2 минути за въпроси. Преди това, все пак аз трябва да попитам, имаме ли въпроси от интернет? Явно не. Добре, ще имаме време за един въпрос от залата, бързичко някой. Окей, след като няма въпроси, ако все пак се сетите за нещо или искате да си поговорите с нашите лектори, ще можете да ги намерите навън. Щом няма въпроси, според мен, или всичко е ясно, или нищо не е ясно. Благодарим за вниманието. Последен шанс за въпроси. Всъщност това беше нашия план да се забавим, така че да не остане време да отговаряме на неудобни въпроси. Добре, мисля, ясно, нищо не е ясно. Имаме въпрос. Един малко лаишки въпрос. Може ли да кажете, ако сте пускали на някакви странни устройства в този проект? Радо е по странните устройства. Ами странни, значи този проект се използва от почти всички в тази индустрия. Зависи какво разбирате под странни. Аз в моята работа основно работя по проекти върху системи за известяване при водни течове. Това е. Добре, точно на време сме. Благодаря ви много, че дойдохте. И ви започваме отново тук след 15 минути с лекцията на Димитър Шалвърджиев.